По коледно му. Весела Коледа на всички. Така. Искам да кажа какво се случи, когато някак си събрах коража с помощ от приятел да седна зад волана. За всички жени, които се страхуват да седнат зад волана, да знаете, нищо не става веднага. При мен ситуацията беше такава, че аз трябваше да си купя кола, да я избера, да си я купя, каква да бъде, как да я карам, къде да я паркирам, всичко просто беше на мене. И всеки по различен начин ги приема нещата. Един би харесал една марка, друг друга, един би взел по-стара кола, други по-нова. Това са много решения, свързани и с финанси, и с смелост да излезеш по пътищата, и с много неща. И аз съм готова всичките да ги обсъдя с вас. Така че задавайте въпроси. Мога навсяка да отговоря как съм се чувствала аз и какво препоръчвам да правите вие. Да, можете. Можете да карате, можете да паркирате, можете всичко. Пожелавам ви весела Коледа и до скоро виждане!